В неделната вечер на 21 юли с гала концерт в Челопеч беше официално закрито 8-то издание на Международния фолклорен фестивал «Златен прах 2024». Парк Курминеш край селото се изпълни с многобройна публика за заключителната гала вечер. Присъстваха и официални гости от музикалните и танцови среди у нас. Вечерта започна с връчване на благодарствени грамоти на спонсорите на фестивала, представители на бизнеса и частни лица. Концертната програма откриха вокална група Средногорски звън с ръководител Невелина Сараджова и танцов състав Българче с ръководител Станислав Стоев. Последва представянето на победителите от танцовия конкурс, проведен през деня от различни възрастови категории. Първо място в категорията до 12 години заслужи танцов състав «Чудесия» към Младежки дом, град Пазарджик. Те представиха своя танц. Програмата продължи с поздравително изпълнение на танцов състав Българче от Челопеч. Кметът на общината Алексей Кесяков използва възможността и поднесе на ръководителя Стойков диплом за активно участие в фестивала. Такова признание получиха още самодейните състави към читалището в селото, Кокирския клуб с ръководител Делян Джунев и Гайдарския състав с ръководител Стоян Маджаров. Последва специалния танц на гостите от Молдова. Публиката бурно аплодира чуждестранните таланти, а кметът Кесяков благодари за тяхното първо участие на фестивала и им връчи специалния диплом и плакет на фестивала. Последва представянето на първенецът от танцовия конкурс в категория до 18 години. Отново танцов състав «Чудесия» от Пазарджик. Веднага след това сцената покориха чуждестранните гости от Мексико. Те представиха пищен и пламенен спектакъл от песни, танци и облекла, а публиката бурно ги аплодира. Кметът им поднесе специалния плакет с пожелания за нови срещи. Гала вечерта продължи със спектакъла на гостите от Италия. Техният ефектен танц със знамена пренесе публиката в средновековна Италия и предизвика много аплодисменти. Съставът също получи плакет и благодарности за участието. В късните часове на вечерта беше представен и таз годишният победител в конкурса, който ще има привилегията да танцува редом с чуждестранните гости в следващото издание на фестивала. И това е ансамбъл «Фолклорна палитра» при читалище Димитър Динев, град София. Последва специалното представяне на гостите от Казахстан. Феерия от цветове, музика и танци озариха сцената и аплодисментите на публиката дълго не стихнаха. Бяха приветствани и миналогодишните победители в танцовия конкурс, представителен танцов ансамбъл «Седенчица» от Пловдив. Гала вечерта по закриването завърши традиционно с български песни в общо изпълнение на местни и чужди вокалисти. Oh!
Следва и представянето на разучавани български народни танци в изпълнение на чуждестранните групи. В Танци на народите се включиха всички и чужди и местни групи и показаха завидни умения в танцовалното изкуство. В рамките на фестивала бяха разучили танците на другите държави. После всички пяха химна на Челопеч «Наше село» и танцуваха специалния танц. В края на вечерта кметът благодари на всички и официално закри Златен прах 2024. Финалът на фестивала беше ефектното музикално пиротехническо шоу в небето над Челопеч. Домакини и гости се хванаха на пъстро общо българско хоро. Фестивалният огън беше изгасен с пожелания до нови срещи.